Скоро ще ви кажа кои 7 коли трябва да имате. На 7 място слагаме Jeep Wrangler Rubicon. С лек тунинг никога няма да продадете. И по-хубава боя от дефалт, от нормалната. На 6-то място слагаме следната кола, а именно Sierra 700R или Sierra RX3, която я има в автошопа и която не е рядка. Двете са почти еднакви. Общо взето Sierra 700R или другата Sierra, която се продава в момента. И това беше на 6-то място. На 7-то място имаме следната кола, а именно Mercedes-Benz Racing Truck. С лек тунинг и улекотяване със сигурност ще бъде доста хубава. Идеална за роуд рейсинг. Само не трябва да й давате много газ. След това на 5-то място слагаме Lamborghini LM002. Изключително бърза, хубава и идеална за офроуд кола. Даже ако си я направите за роуд рейсинг, става и за роуд рейсинг. Така. И това беше колата на 5-то място. На 4-то място имаме Mitsubishi Lancer Revolution. Идеална за dirt racing, cross country. Общо взето става за всички неща. Dirt racing, cross country, road racing, че дори и street skate. Идеална е, че дори и без тунинг. Когато направите 953 конски сили с доста добър хендлинг, със сигурност ще бъде страхотна и с шарката от Tokyo Drift. Ще стане една от любимите ви коли. Това беше на 4-то място. Това беше на 5-то място. На 4-то място имаме C63 AMG Black Series. Идеална за road racing и горе-долу street skate. С улекотяване и гради ще бъде страхотно. Аз имах такава, но сложих прекалено много тунинг. Това беше колата на 4-то място. На 5-то място имаме Audi RS6. Идеална за всички неща. Хем става за dirt racing, горе-долу за cross country, street skate, че даже и за road racing. Тя е най-добра на road racing. Това беше колата на 3-то място. На 2-ро място имаме една от любимите ми коли, а именно Mercedes-Benz Tank Pool 24 Sport Truck. Изключително хубава кола, доста ефтина, става за всичко. Общо взето, ако сте начален играч, трябва да отделите половин милион за нея. Кара се лесно, няма някакви специални техники за управление. И на най-почетното първо място слагаме... Сега ще ви дам една гатанка. В момента има в бекстейджа. И е Nissan. От сега казвам, не е спортна кола. Ще изчакам търпеливо. Ще изчакам 15 секунди, за да предположите. И, между другото, ако съберем 12 абоната и 500 гледания на това видео, ще направя цяло гейминг видео, в което ще кажа, в което ще се надявам да направя и геймплей. И пишете долу в коментарите дали като играя да си показвам главата на отделен екран или без да се показвам, само с говор и геймплей. Пишете долу в коментарите, ако напишат повече за да се покажа, ще се покажа. Ако напишете повече да не се показвам, само геймплей без видео, без да се показвам, ще направим това. Вие решавате. И на първо място, сега ще изчакам 15 секунди.
Познахте ли? А именно Nissan Safari Turbo. Това е най-добрата кола, която аз лично съм карал в Forza Horizon 5. Изключително лесна за каране. Между другото, един мой приятел Мартин ми я подари. Аз го включих в едно по-предно видео. Казах му, понеже много ми хареса, казах му, абе Марти, ти не можеш ли, понеже не се продаваше, много трудно се намира, му казах, ти не можеш ли да пуснеш един търг и аз да взема твоя търг? Речено стороно, така и направих. И за това сега имаме именно тази кола и тя ми е любима. Сега ще ви кажа как да я направите същата като моята и изобщо не съжалявате, че сте я купили. И между другото, за хората, на които не им се търси и не искат да я взимат и нямат билет за бекстейдж или пък не им се търси, идеалната алтернатива на тази кола или тяхната кола, която може да я замести, е Jeep Wrangler Rubicon. Ако и направите същия тунинг, какъвто ще ви кажа, с улекотяване и гради и по-високо качване, ако има такова, ще стане със сигурност ваша любима. И сега ще ви кажа как да я вземете Nissan Safari Turbo. Всъщност как да го тунинговате точно. Същия тунинг направете и на Jeep Wrangler Rubicon. Така, трябва, когато вземете колата, отидете на първото меню, където едно бутало има и направете всичко на макс, което дига спида, го направете в този избор, буталцап. Направете максимално лекотяване, сложете гради, заедно с нещо много важно. И то е, когато и това е целият тунинг. Ако искате, може да махнете ролбара. Може да махнете и задния покрив, който ще е в бял. Ако не ви хареса червеният цвят, аз препоръчвам зелен. Така. След това ще ви кажа какво трябва да не правите с Nissan Safari Turbo и Lamborghini LM002. Когато имате по-рязък завой, явете от 100 на 120, дадете газ и завиете рязко, тези две коли ще ви се преобърнат на една страна. Така че предупреждавам и ако нямате релайнт, направо започвайте от начало състезанието. И така. Това не трябва да правите с тези коли. И чао-чао и до нови срещи!